нататък няколко анонса. Миналата година на Ателие Пластелин, фондация Ателие Пластелин, осъществи един голям проект, в който бяха включени всички членове на Ателие Пластелин на брой 7, плюс Рени до един 8 член, в един проект, който се казва Инферно пътуване към Ада на Данте. Това е един интерактивен спектакъл, който започва на улицата, продължава на улицата, използва се цялата територия на ателието и е така доста сложен, комплексен. Има и така медийна страна, т.е. стримваме от Ада на Данте, дори за хора, които могат да гледат онлайн. Казвам го, защото следващата седмица, но то вече дойде, 23, 24 и 25 май, ще бъдат представленията и след това не се знае кога пак. Тоест, правим ги на така сравнително рядко, защото те наистина мобилизират целият капацитет на ателието и нас самите. Така, той е доста мащабен проект, както казах, и надявам се много интересен. Така, това е не първото, значи Инферно Ада на Данте. Сега имаме и още неща, които давам думата на теб, защото си до мен, чакай ти дам думата. Чакаш, аз си давам думата. Давам ти думата. Добре, айде. Добре, първо имаме няколко проекта, които пак, както повечето проекти, са финансирани от Национален фонд култура. Кажеш ли проект, то вече се разбира Национален фонд култура. Има и някои от Столична община. Имаме няколко от Столична община. Преди на времето разчитахме страшно много и наистина и на тях благодарим, защото на времето 2018, ако се сещаш, имахме един хубав проект. И 2014. 2014. На 4-5 години. Така. Това, което е едното от нещата, което аз ще ви споделя, това е една интерактивна игра, както интерактивна всички обичаме да казваме, но това е една игра, която ще се случи в този квартал. Проектът се казва Къща с корени. Съвсем скоро ще започна да работя върху него активно. Това е нещо, което ще вземе истории от самия квартал, ще се срещне с хората, ще запишем интервюта и ще намерим най-странните и най-интересните истории, които самия квартал може да ни разкаже. Ще потърсим стари архиви, но и градски легенди, които самите хора, които живеят тук, ще ни разказват. И то най-вече хората, които не просто са приходящи, ами хората, които са местните, хората, които много често ние не ги забелязваме покрай всъщност този квартал е много жив заради чужденците, които идват, хората, това е център и всъщност ти не виждаш едни хора, които наистина обитават мястото. Ще потърсим от тях и ще създадем една градска игра, която хората, които са се записали като играчи, ще трябва да откриват пъзела на историите в с различни методи, дали GPS координати, дали загадки под формата на къде да намериш следващата улика. И в зависимост от това какво си събрал, в края на играта всъщност ще се определи победителя от играта. Така че хората ще бъдат разделени на отбори, могат да решават нещата заедно, могат да решават по-отделно, но всъщност най-важното е всъщност да намериш историята скрита в квартала, предизвикана от самия квартал. И това за мен е много голямо предизвикателство. Аз го обмислях още много по-грандиозно, но се опитвам всъщност да намаля моята си собствени фантазии, защото времето почва да ни притиска. Но ще бъде според мен много интересно и то ще бъде независимост дали Ателие Пластелин е отворено или не е отворено. Т.е. ти можеш, ако знаеш, че тук някъде има някаква история и започнеш от някакъв елемент, всъщност да проследиш останалите елементи и всъщност да играеш без да има нужда актьорите или хората да бъдат там. А когато има актьори и хора, вече ще бъде доста по-интересно и по-завладяващо. Така че това е идеята ми. Ще видим през юли месец как ще се осъществи. Сега ще дам всъщност думата на Ники, която има изложба точно преди това. Изложбата Ангели. Да, здравейте! Така, предстои тази изложба Ангели, която 21 юни ще бъде началото. Тя ще включва едни
Един стар проект, който така или иначе ми беше поръчан, пък аз исках друго да направя и се го направих както си исках. Напръсках едни петна от туш на листи, в тях с бяла темпера намирах ангели. И така тая идея висна във времето и така и не я довърших. Нито беше за проекта, който нали, уж ме привличаха, но аз така и други неща си, нали, това си направих, което си исках, но не го довърших. И така кандидатствах и исках, значи темата е ангели, така ще се казва изложбата. И нали, те са намерени в най-черните петна от туш. Те са доста малки като петна и това, което съм рисувала върху тях е с бяла темпера и сега всъщност ги интерпретирам. Слагам им нови фонове, смесвам ги с компютърна обработка. Търся как да оправдая другата форма. Това, че вече веднъж е било на хартия, после е превърнато в дигитално изображение, после това дигитално изображение трябва да се оправдае в формата. Нали, защо? Има такива много търсения и се надявам да ви стане интересно. И понеже туша е много черното съдържа или липсват всички цветове, т.е. то поглъща цялата светлина и нищо не отразява, така че покрай тези ангели нарисувах едни акварели, които са без ангели. Нали, за да направя някаква почивка. Така че ще има едно редуване ангели, без ангели. Защото иначе ще стане много тежко, пък аз не искам. Искам много позитивизъм да намеря дори в най-черните петна. И всъщност това е идеята на тази изложба и е подкрепена, благодаря за което, от Национален фонд култура и се боря с този проблем и формат. Благодаря. Само Ирени да си представи нейния проект. Тук! Тук на 21 юни. Да. Отвън има програмата цялата, така че за датите ще ги видите директно отвън в най-крайното стъкло. Да. Така Но че също, може да разбира видите, се, ако ви се идва, харесайте страницата и от страницата директно ще се Много ми осъзнавате. харесва, защото аз още от малка, винаги като видя нещо мръсничко, петно или такова, започвам да виждам някакви красиви неща. Аз нали, не съм художник, обаче гледам и така се появяват интересни работи. Сега ми стана много любопитно, че това може да се така превърне в една голяма изложба, в нещо много красиво и просто цяло. От въображението се тръгва вече какво. Точно така, без и аз предвид. така. Така. В петна, по стени, мазилки, по дърво. Значи съм нормална, смисъл. Да, нормално. Нормално. Много интересно. Рени. Добре, аз искам също да споделя за един мой проект, който се нарича Аз рисувам като и известни художници. Така имаме теми за импресионистите. Мина в началото на фестивала, открихме фестивала с Василий Кандински, с точка и линия в равнината се наричаше ателието. Идеята е формата, който залагаме е разказваме за самите автори, разказваме за тяхните неща, творчество, начина по който са виждали света, но основно това, което нас ни вълнува е как са променили концептуално хода на изкуството след тях. Тоест, какво са оставили в исторически план от гледна точка на изкуството, какво са оставили като идейност и посока, за да дадат едно ново изкуство, което ние сега ползваме и много често не си задаваме въпроса защо добермана носи костюм. Такъв тип въпроси не си ги задаваме, ние ги приемаме, че те така са си. Нашето изследване е кой ни ги завещава. Проектът го осъществяваме с Биляна Георгиева, тя е художник и сценограф. В първата част аз съм човека, който е с идеята и мотора на двигателя, който поема частта с повечето информация. Тя е човека, който случва втората част, в която рисуваме, използваме
различни основни техники, които са ползвали самите автори. В случая с Василий Кандински използваме акварел, защото той е оставил доста неща с акварел. При Моне не използваме масло, но използваме акрил. Така че използваме и техники, които те също са използвали. Разбира се, използваме и съвременни неща. Добре дошли сте на нашето ателие. То не е за професионалисти. Аз рисувам като не е за хора, които имат амбицията да станат много добри художници. Напротив, ние по-скоро сме в формата на хората, които са любопитни и биха искали да пробват да нарисуват свое собствено произведение и да видят. Не е страшно да създадеш собствена картина и собствено творчество в рамките на 2 часа и половина, въпреки че когато застанеш срещу празния лист е притеснително. Това е моят нов проект, който се случва. Случва се тук на място в ателие Пластелин. До края на годината ще предлагаме ателиета. Предстои Сезанн, има готова тема за Мондриан. Малко скачаме. Има готова тема за Моне, за Мане, за Дега. Предстои Сезанн и разбира се, без Пикасо няма и да се мине. И предстоят още нови теми, които да доразработим с течение на времето до края на годината. Добре дошли сте! Благодаря. Благодаря, Рени. Аз мога да свидетелствам, как се казва. Аз бях участник в 2 от ателиета. Наистина е вълнуващо да откриеш в себе си Кандински и Моне и всички останали Мондриан и така нататък. Предполагам, че ще също толкова вълнуващо.